и мъж, дънер, който ти пречи, забрави за копане и тежки машини. Резач БГ премахва дънери бързо и чисто, с професионално фрезоване до корен. Нашите машини са професионални и компактни, което позволява работа дори в тесни пространства. Без щети по двора, без излишен шум, само резултат. Работим във Варна и региона. Пишете ни още днес.